Здравейте! Сега ще ви кажа, че аз съм Елена Арт. И вие веднага ще си помислите и какво пък като си Елена Арт? Каква си ти, коя си ти, защо ми се включваш? Хората казват, че съм вдъхновител, обучител, творец. В сферата на маникюра се подвизавам, но не само. Имам много неща, които да изкарвам от себе си и да ги показвам на света, но най-вече моята най-голяма страст е в маникюра. Аз съм преподавател, също така съм маникюрист с много дългогодишен опит, айде да не казвам колко години, че веднага ще почнете да смятате аз на колко години съм. Добре, нека да си кажа 15 години професионален опит в сферата и в света на маникюра. И много съм щастлива, че с моят мъж Иво Смарт и аз, Елена Арт, изградихме един екип, който се грижи в нашият сайт, в нашият салон, в нашата академия, хората, които се вълнуват от маникюр, да получат най-доброто на едно място. Така че, ако все още не сте влизали в elenaartnails.com, го направете сега и ще получите качествени продукти на много добра цена и най-важното – лично отношение, защото ние, Елена Арт, е твоят най-добър приятел в света на маникюра. И не само. Благодаря, чао!